Здравейте, почитатели! Ето тук съм пред общината. Да я пожелая весни празници. Ето го, тук дядо Коледа. Ето е хата. Като виждаме. Сега ще видите още двама човека. Ето. Сами истински дядо Коледа. Дайте да скачим на шената. Да един как е удобно. Всичко удобно. Аз съм Елените и летим. Ти, Еленче! Ето. Дяло, който е зад мене. Еленчетата е сега. Ще ви покажа. Ето. Рудов. Тудов. Тудов, сума не се забелязва на там прическа. Ето има много прическа. Много прическа има, само че са качулката ти малко. Само че има. Ето така, сега ще им кажа един човек, дед не сте го виждали. Ага, давай, да. А? Не, няма включвате, не е. Сигурно. Там най-вече си последвам. Съм последвам? Последвам се. Ето сега трябвам към априлската гимназия. Априлската гимназия. Сумно не е зайци. Именно българската история на Гавроя Васил Прилов. Той е построил цялото, той дава пари да са построил училището. Първото училище беше Васил Прилов. Национална априлска гимназия. Тук е читалището. Не, ти беше читалището. Библиотека, да, аз бях читалище, извините. Библиотека, коя беше? Ще не... Аз не се спомням. А! Там къде трапиш, да? Ето! А ти какво беше? Хотел че? Ето! Ти! Първият път не ме каза. Не ме кажа. Е, сега ще видите и още. Много забавни хора. И на тази стопченца. Аз ще му пускаш на левче върти. Не му чаваш стопче. Ето тук е мене малко лица, но няма да се иди включвам само да се ще се чува. И ето ми. Машината просеп до половината. Бая са. И сега ще я вкара кососи и лисицата. Ето ги. Кососи и лисаната. Наси коси, не ми ночи си. Че как е лелем са дошли на гости? Не мога ли са? И да ни да не я се издържам. Ето, малката русалка. Що не вече от сиската малката русалка? Именно. Сега ще хора гледите. Ето, малката русалка. Русалката. Чарперо, ще го не дайте. И пастиранско царство. Сигурно не сте го чували. Е сега. О, те са слушали калинката и черния котаракия. И ето ги. Е сега на жил ще видите мъгат чудесата на калинката и черния котарак. Там че са сложили ход мод. Или там не. Ето е мърнит.
в образа на мегалинката. Ето ми е една агресия. Като черния котак. Ето го даже и пръстено. Но е фалшив. Овиците и те са фалшиви. Не, сигурно те са истински. Само че са други. Меч в пух. Ваше ми чака, сигурно ги знаете. Който не ги знае, може да гледа в YouTube. Мачо и месо, които мога да е. Тук има много неща. До времето следен човек нямаше ги преди. И ето ги сега са тук. Ето го и другия. Видяхте го. Чакай, аз котката и мисля. Чакай да я покажам сам. Здравствуйте, Джери. Ето Джери. И Том, моя любимец. Ето го Том, здравствуйте, Том. Белъжията там, де гони мишката. Бим! Тей! Още не съм я показал другите. Така майка! Дай да. Не я покажа. Да, показваме. Сега другите. Не съм. Само там е Микки Маус и останалите. Сега ще вкараме милионите. Ето ги милионите. 20 милиони. 20 милиони. Ето го и милион. Те са дан да искам ги показвам. Меч пух. И на един снежен човек е пращ. И на това е всичко, братите. Лявата отново, само е сера на седите ви. Лявата ще го носа. Ще му лявате. До вечера ще включвам пак на живо. Това спот от квартал Трендаф 1. Улица Хрезантема 27. Или тази е там? Не. Ще свазвам тази където не трябва в куците. И сега чакам точно където пара е пъдеца. Първото видеоклип. Дето не се сна. Ето. Айми сега. Ще ви покажа. Ето къде ли беше лед? Нищаха да ми взема парите. Да, да, да. Три, две, една. Пем! Беше 9, 8, 6, 5. 4, 3, 2, 1, старт. 3, 2, 1, старт. Е, сега сме ми. И, ето. Стина. Първият път, не видях, че си включих видеоклипа. Първият лайк. Ето, ето тук. Не знам дали е позато. Ай, мило, ето най-стария видеоклип. Го вижте. Точно е тук. Тук беше. Тук тя... А. Ето.
Dietrich. Tu cum zice, am un barcot. Nu mai cadă să-l spuneți. Barcot am clinci ruzat. Така, ајде он на центра на Габро. И само едно ја казвам нещо. Никога. Ето тук. Ето тук, защото има голи мацки. И никой не тази да ги гля. Аз това не аз. Не харесвам и мал си приятелка. Знай, има си приятелка. Казва Ангела. Ангела. Адрианова ли беше? Адрианова, приятелката. Бе ти беше Адрианова. Адрианова, Ангела. Адрианова. Тес. Merry Christmas, Merry Christmas. Другата ни беше ли тази, да тигахме футбол с него от 12? Може, го видя. Сънай, да. Дюнайде. Пак Сунай, ти не знам дали го помниш. Не. Сунай от 70-т, преди аз дойда там. То давно се махнали. Помка, да сте. Да сте. Как се помня, да сте. Да сте. Истински оръжия. Има фенерчета, има и очила. А, едно са го да узнаете. Ти. Ебе, това беше. Центъра на Габро, Свен Николай, Зезо Стефанов. И сега съм имах една машинка. Това ще фърна на покука. Виждате.